Добър вечер, уважаеми родители, скъпи колеги, директори на училищата на образователни технологии, скъпи ученици, днес е една вълнуваща вечер, но съм сигурна, че е най-вълнуваща за 19 момчета и момичета, които са 12-ти клас, вторият випуск на частно профилирана гимназия образователни технологии. Моля за вашите аплодисменти! Усещам как гласът ми започва да се вълнува още в началото. Сигурна съм, че много ще се развълнуваме след края на нашия спектакъл, който с много обич са подготвили учениците от 11-ти клас, танцьорите от частно основно училище образователни технологии и накрая посланията на първи клас, децата, които вие, момчета и момичета, въведохте на 15 септември в училището. Днес те ще ви изпратят накрая. Момчета и момичета от 12-ти клас, днес вие ще гледате един спектакъл. Една пиеса, която се надявам. Тази пиеса се казва Пътищата на живота. Това е моето послание към вас. Приемете тази пиеса като последен час по личностно развитие. Приятно гледане на всички! Имат си мама и татко дете. И за детето си грижат за теб. Наричат го мини. Гледат го сякаш цвете в саксия и всичко поднасят му те на таксия. Ох, цял ден съм на крак, толкова се уморих. Седни, почини си. Няма време. Трябва да стоп, да сготвим на мимето ступичка, да хапнем нещо топ. Дай на мен да ти помогна. Трябва. Айде. Ела тук. Дай сега една търтичка. Друга търтичка.
Хайде с тях. На здраве, Скупи. Хайде, на здраве. На здраве, Скупо. О, се отпусна малко. Бля! Мимче, ето ти хлебче. Виж, направих ти супичка. Супер неща! Но Миме, какво искаш, мама? Искам бисквити, ала шоколадови, сладки каквито ни даде шоколадови. Мъжо, отиди до магазина да купиш бисквити. Та, това е жени. Няма, Мимечка, там е страшно. Не си да ми яме тук. Сега ще ми сте дадам бисквити. Изчакай още. Ето, Миме. Ними разглезано чедо расте, но за мама, татко и баба радост е тя голяма. Дочакват и голямата слава, Мимето им първокласничка става, но първокласниците с нея и те са, всички са роби на тази принцеса. Минаха години и Мимето е в прогимназия вече. О, къде седя на тази бабичка? Толкова съм гладна! О, Мине, прибрали се вече? Бабо, къде се тя на лама? Толкова съм гладна! Как си приготвя сама обеда? Ти се не почини сега, аз ще го направя.
Добър ден. Добър ден. Добър ден. Ниме, как преминал днес училище? А ти как мислиш? Я преди да седнеш, ходи ми лъсни обувките. Добре, ми. Ниме, мило, имаш ли домашни, мамо? Я го пише се. Ама мисли ти да го напишеш. На каква тема е, мамо? Виж, там тръгта пише. Добре. Какво за мен е успех? Много хубава тема, Ниме. Ще ти го напиша. Сигурна съм, че ще стане много хубаво и ще получиш всичко. Ето, Ниме, обувките. Виж как съм ти ги лъснал. Майко, кафен си искаш? Да, ама с повечко захар. Не, не, майко. Тук, чули. Татко, дай ми якето. Татко, дай ми якето. Да, да, разбира се. Заповядай ми. А, бабо, по трудовия домашно. Виж там нещо трябва да изрязваш. Аз ще отида в другата стая, да се концентрирам. Аз ще ходя да се погледна малко. Почини си си. Тъй се минават години наред. Стават капризите нейни безчет. Мими израсна девойка. Прекрасна, нежна, кокетна и шики издокарана. Само че с всякаква работа изкарана. Качва на главата. Не е така. Тя ще оцени грижите ни. Да, да, да.
Искам 50 лева. Колко? 50? Как си мисля, че ги изкарам тия пари? Как ги изкарам бащата на Габи? Моля ви, нека не спорим. Ето ми, и внимавай, моля. Стига си цивила. Какво важно е сме от тук? Мамино мими, мамино мими. Всички... Сади прави луди. Всички деца са такива. Искат да имат. Не може да се отличаваме от другите. Аз ще има намира. Но къде отиваш сега? Ех, че отмяна отгледаха те. Майче в сексията плевел расте. Дайте на Мими разкошно развлечение, но не мъчете с труд и учение. Мими с труда не желая приятелство. Принц потърсете за нейно сиятелство. А в същото време в друго семейство пораства едно момче на име Стефан. Родителите му създават бизнес и го учат на труд още от малък. Дали той не е принц за нашето Миме? Също така ще имаш време и при мен да бъдеш в офиса.
но аз не знам какво да правя там. Какво ти кажа? А какво ще получавам? Стефане, ние получаваме всеки ден там кеш за всяко действие. Ти си част от това семейство и ти трябва да принашаш за него. Научи първия и най-важен урок в живота. Дай, за да получиш. Ако ти научиш този урок, ти ще бъдеш мъдър, здрав, млад мъж. В противен случай, ти винаги ще оплакваш, че ти си получил най-малкото и че след теб са оценили. Ти да си дага. Ох, че съм кадърен. Мисля, че баща ти е прав. Трябва да го послушаш. Добро. Лека нощ. Лека. Лека. Добър вечер. Добър вечер, си. Спаш ли работа за днес? Да, най-сетне. Усещам отпечение, не се лъжа. Не, просто не си имаше много работа. Надявам се да спършил качествено. Да, знам за правото да работя на 100%, независимо от работа. Бъди спокойно, няма да се посравя. Надам се. Добър вечер. Добър вечер, си. Какво ново? Без ми направих впечатление някои неща. Какви? С това трябваше да започнеш. Наблюдавах хората, какво си купуват. Дори да не исках, често ви чувам за какво си говорят. Днес ми направи впечатление шефът на охраната и как се разпореждаш с подчинените си. Чудесно! Започваш да извличаш полза от работата си. Да имаш умението да наблюдаваш и да анализираш ситуации е едно от качествено успешните хора. Добре, днес наистина се старах много. Дадох си сметка каква организация е необходима да се управлява един много. А моята работа е само капка от това, което е нужно. Толкова се страх и когато видях, че тинейджери си свърлиха буклука, не се сдържах и се развиках. А те ми изгледаха преигравателно. Знаеш ли, сине, идва време за вторият урок. Ако първият урок беше свързан с даването и получаването, то вторият е свързан с емоцията си. Научи се да ги контролираш. Към този урок бих добавила още нещо. Ако умееш да контролираш емоциите си, ще можеш да предвидиш реакциите на другите. Ще можеш да видиш изхода от различни ситуации. Лидера в себе си, развий го. Давай личен пример. Помогни на други да израснат. Още нещо, сина. Трябва да цениш някакви ценности. Да не се страхуваш от провала. Учи се от грешките си. Така ще включиш и потенциала си. И отърви се от мързала. Така никога няма никой друг да ти е виновен. Навиците, Стефане. Те могат да бъдат или наши приятели, или наши врагове. Ако ти си дисциплиниран и постоянен, то ти ще имаш навици, които ще направят успешен. В противен случай, ти винаги ще влизаш в ситуации, в които се запитваш, защо все на мен това се случва. И не бъди алчен. Оценявай това, което имаш. Мечтай и планирай как да постигнеш повече. Но така, че и другите имат полза от това. И не бъди арогантен. Арогантните хора са егоисти и невежи. Парите се правят това, което знаеш и можеш. И се губят това, което не знаеш и не можеш. Оценявай, побирай приятелите си. Средата определя твоето развитие. Мисля, че има за какво си мислиш да спиш. Айде, ми на хоми си лягаме. Лека нощ, си. Лека. Стефан завърши от университета и по трасето на своя живот срещнал Мимито. Ще успее ли той да помени нашата принцеса?
Не се притеснявай, мила. Всичко ще бъде наред. Да, но да си прав. Какво четеш? Новини. Здравейте, мамо, татко, това е Мими, запознайте се. Здравей, Мими, приятно ми е момент. Здравей, Мими, приятно ми е. Елате да седнем. Здравей, Мими. Мими, като продължи нещо за пиене, може едно кафе. И на мен. Да. С повече захар, моето море. Мими, ти колко захар искаш? Аз го пия без захар. Да, Мими, скажи ни за себе си. Работиш ли? Учиш ли? Следвам социология. Това е много хубава специалност. Към какво по-конкретно си се ориентирала? Ами още не съм решила. Мамо, социологията дава много възможности. Аз съм сигурен, че Мими ще избере най-подходящата. С Мими викахме вечеря. Дехнете, за да добрим вечеря си. Смело решение, сина. Да, ти ще се справиш. И ти, Мими, ще приемеш предизвиката за едно ново семейство. Не мисля, че има кой знае какво това е със тези семейства. С Мими има да организираме някои неща и вечерта сме от тях. Ще бъда, за да отворим някои неща. Виждане. Виждане. Какво ще кажеш, Мими? Вярвам, че Стефан знае какво прави. Отидем да гледам телевизия. Не, Мими да помогне, не ние бъдеш с тях. Прави си ми прически маникюр. Е, няма как и те да се оттая тук. Две жени сме, ще се справим. Коя твоя маникюр? А ти, моля, тук иди да вземеш два стола. Добре, не си. Някои ракита ще пине, но не една.
Стимул на да си пей. Си пей, да моля. Някой друг? Зетко ти? Не, благодаря. Ще си пей на коля. Аз се падам с лъжайка. Е, сега един ще ви донеса някой. Желая? И за мен, моля. Това ни е дало шанс да се проявим. Стефан е отговорен моят мъж, а Мими, ако иска да има част в това семейство, и тя ще учи на отговорности. Съгласен съм си с това, това е право. Е, нека си тръгваме. И да си вземе булката. Само да ви кажа, мимето не яде мляко с каймак и не обича много супи. Стига вече, нашето момиче е в сигурни ръце. Така е, ако не знае нещо, тя ще се научи при нас. Хайде да си ходим. Лека вечер. Довиждане, приятна вечер. Чао, мимо. Довиждане. Ох, много се притеснявам. Дали свекъра ще заобича нашето момиче? Изглежда ми много строг. Още утре ще ден да я видим тогава. Никъде няма да ходи. Щом е решила да се жени, сама ще се оправя. И да не вземете още утре да купнете сманчета към хора. Какво остава на този човек? Така правише всичко за мимето. А сега все едно въобще не го интересува как е нашето момиче. Ох, не знам, ама и аз много се притеснявам. Днес искаш соларио, хубаво си грижа себе си, но първо трябва да подреди приоритетите си. Какво искаш да кажеш, що не ме приличаш на баща ми? Приличам на себе си.
Виж, ако искаш да получиш нещо, първо трябва да дадеш. Вече няколко месеца сме заедно, предстои да излезем на квартира. Трябва ти пари. Нали разбираш, баща? Би трябвало ти даде тоста за това. Виж, Мими, баща ми не е дължен да ми дава нищо. От мен зависи какво ще получа и какво ще заслужа. Мими се ти да стоиш безучастно. Вече два месеца си търсиш работа. Предложиш ти да дойдеш и да работиш в офиса на баща ми. Не искаш. Не искам да върша работа на секретар. Виж, Мими, разбирам. Шофьорът ти е смирал с секретарките, но те работят и искат добри пари. А всеки прави това, което може и знае. Ти какво можеш и знаеш? Не мило ми така. Аз завършвам социология. Но какво е това? Помисли си, какво можеш да направиш с дипломата си? Аз и моето семейство ти даваме възможност да започнеш от някъде. Да придобиеш опит и да си докажеш. След това вече можеш да градиш кариера и да придобиеш доходи. Ти избираш. Здравей, Мими. Здрасти. Какво е станало? Се се скарали? Ми искам да отида на Солариум и писнем се на начало. Чуй ме сега какво ще ти кажа. Искам ли да бъдеш умна млада жена, а не само красива. Когато Стефан беше студент, той искаше разни неща. Научи го на това, че щом иска нещо, трябва да знае как да се го позволи. Ще бъда откровен с тебе. Виждам, че ти си свикнала всичко на тебе и ти е наготово. Но по този начин ти ще загубиш Стефан. Захвани си на работа. Но преди това, искам да научиш. Искам да научиш първо да дадеш, а после да получиш. Разбираш ли ме? Какво искам да ти кажа? Надявам се. За първи път Мимето започнало да мисли по друг начин. Започнало да работи в офиса на свекъра си, старала се много. Всички били доволни и щастливи. Дошло време Мимето да посрещне родителите си в новата квартира с Стефан. Айде сега на тема. Айде да се ще убия някой нещо, ракийка.
За мен арки. Аз бих пинал от вашата една. Абе я и на мен ми си пред една ракинка. Пакът ти, с мен пакът ти. Браво, Зепко. Ти малко да пиниш, че сме с кола. С някакъв вице? Аз. Да, и за мен е най-моля. Но... Айде сега да тръгваме.